Разбрах. Благодаря Ви, госпожо Председател. Правя процедура по начина на водене, защото изпускате заседанието. И го изпускате, защото разрешавате извън правилника и процедурата, когато става въпрос за заглавието на закона, да се говорят, да се правят изказвания по други теми. По общи теми за законодателството, по това кой какво е заклал и по това кой с какво лишава българските граждани от права. И ако трябваше да бъдете обективна, трябваше да спрете тук изказващия се господин Зарков, първо него, защото веднага ще го запитам, кой лишава българските граждани от права? Този, който гласува против уседналостта или този, който гласува за уседналостта? Колко стотин хиляди български граждани, господин Зарков, вашата партия лишава, като подкрепя уседналостта? По начина на водене, господин Цонев, по начина към на водене, да бъде вашата забележка. Да, към вас е забележката, вие трябваше да му кажете това. Аз сега казвам на вас какво трябваше да му кажете. Аз ще му предам. Да. Защото Венецианската комисия е препоръчала и за езика, и за уседналостта, и други неща. И понеже сте много за качествено законодателството, нито дума. Партията ви закла българските граждани, които искат към да гласуват мене, и които Цонев имат право да гласуват. Затова внимавайте кои думи използвате от тук и по адрес на ДПС, и по адрес на законодателния процес, и по адрес на това кой лишава българските граждани от права, избиратели. Благодаря, господин Цонев. Господин Кутев, заповядайте по начина на водене. Нека да бъде към мен.